Днес цветята изглеждат тъй посърнали. Знаеш ли защо? Тая нощ цветята са били на бал, затова сега главичките им са клювани. Нима цветята могат да танцуват? О, да! Веднага, щом се мъкне и ние заспим, те почват веселата игра. Те имат почти всяка нощ бал. Ами, децата могат ли да ходят на техните балове? О, да! Всичките маргаритки и момините сълзи участват също. Къде танцуват най-хубавите цветя? Ти нали си идвала и друг път тук, големия град на Букландия, където живее царицата Азбука, и дето отпред има една чудесна градина с много цветя. Помниш ли лебедите, които плуваха към теб, когато им хвърляше хлебни трошици? Ето тук стават истинските балове. Те са тук в палата. Трябва да ти кажа, че щом царицата Азбука и придворните се завърнат града, цветята тутък си побягват от градината право в палата. И тук за тях настъпва веселото време. Да можеш само да ги видиш. Двете най-хубави носи седят на трона, а червените петкови гребени се нареждат от двете им страни. Сетне се кланят всички хубави цветя и балът започва. Сините теменуги представят мънички морски кадети. Те танцуват с зюмбюлите и мизухарите, които наричат госпожици, луалетата, и големите жълти нарциси се държат като стари дами. Те гледат танцуващите и се грижат за реда. Но никой ли не наказва цветята, зато и че те танцуват в палата? Никой нищо не знае. Затова наистина през нощта се явява старият пасач, да види дали всичко е наред. Той носи в ръката си голяма връзка ключове. И щом цветята чуят тяхното гранчене, отдихват, скриват се за дългите завеси и оттам поглеждат само с едното око. Ах, колко е хубаво! Но нима аз никога не ще мога да видя цветята.